Зорница Добрива Стефанова, извършен директор на Фундацията Сила за живота, јас ми начало и Македонка Орцева, меѓународните активните интереси од Олимпијадата. Повторно ќе го повикаме на сцена нашиот гостин од Бугарија, Кристијан Григоров од Велико Трново, Република Бугарија, повторно организатор во овој неофицијален дел. И бидејќи Кристијан ни запреа на македонски, убаво прие македонски, еве јас ќе собирам да му поздравам. Кристијане, моето момче, радвам се, многу сум разволнуван и щастлив, ќе да запознам. Или тоа во преводнијатело, Кристијане, момче моје, многу сум среќен, задоволен и возлюбен да ве запознам. Кристијан Григоров. Добър вечер от мен. Аз се казвам Зорница Стефанова и съм от България, от Фундация Сила за живот. Позволих си да взема микрофона от господин водещия, за да кажа съвсем две неща съвсем накратко. Първо искам да благодаря на организаторите за това, че ни поканиха. В лицето на господин Йововски. Господин Йововски, благодарим ви. И понеже в нашата фундация, аз съм човек, който най-често говори за телефона, искам само да ви кажа, че ние за тези два дена създадахме едно невероятно приятелство. Благодарим ви, че ни поканите, добре си дошли в България, на нашия фестивал за хората с физически увреждания. Това е един спомен подарък от нашата фундация, специалната организация на нашия председател господин Стефанов. И тук има човек, на който искам да благодаря лично. За това, че ние сме тук, вината е на Николчо. Защото Николчо и неговата старка на Ники 8 години подред представят вас, хората с увреждания от Македония, достойно, с енергия, любов. Благодарим ти, Ники. И само едно нещо искам да ви кажа. Вие сте достойни хора. И ние, останалите, и вие ще се бориме да запазиме нашето място тук. Благодаря ви, че ви има. Скоро ще поздравя всички с една песен, която се казва "Нибе не се доголема". Тя е сватбарска песен по авторство на Орхан Мурат, по народни мотиви от българския народен фолклор от Родопите основно. Поздрав за всички и си пожелаваме за напред да има партньорство между България и Македония във всички възможни.
Gracias.